Здравейте, аз отново съм тук с игрите. Сега ще снимаме на Dream League. Ще играем срещу Ротърхам. Ето ми го отбора да видите. Да направим някои смени. Кенедис, Гарсия, Равен и Галача ще ги разменим, но ще сменим Галача, Ривиера. Иниеста и Мората напред. Зад тях ще са Виера, Гасия, Рафетраняна. И в защита ще са Ниатанга, Джонсън, този футболист. Шак, не си, не мога да го прочета. Равен и Субаси. Той е врата. На врата Нортфилд с 28 гъкъл. Дигнал го вчера. Да започнем. И ето как морето на всички. И успява да вкара. Стата минута и 4 секунди. Морето да не помагате на начин всички футболисти. Тук бърсуват на топката и наистина успява да го намери. Бързо. Футболиста се странно тема. Ето тук Мората и Мората вкара още един. Този матч ще бъде доста лесен. Може да стигнем и до 5 гола. Дори 6. И още един гол на Мората. Хет-трик. Само да виж къде я забил. Не говоря. Видяхте по какъв невероятен начин Мората вкара третия си гол. Топката в Иниеста минава. И Иниеста тече. Каква града, бе? Иниеста се провали. Много близо до вратата. Тук Виера се опитва да отнеме топката. Трябваше друг път. А, 3-0. Мората в пета, 18:33 минута. И 1-0. 3-1. Беше груба грешка.
добре, понеже няма време за повторки. Може да правите такива правилата. Ще спра за малко на пауза. Продължаваме. Такъв трябва да успее да бъде. И още един гол. Голям на този на Мората. Третия. Много вкара в тренера и не беше толкова. Добър, но все пак беше гол. Като е в Мората. Мората минава защитата. Почти напред. Но не успява. Спасение на вратаря. Топката е в Субасич. Субасич. Извинявам се за голата грешка. Иниеста. Иниеста отново го помните. Този матч Иниеста не е много добър. Но ето тук той се справя сам срещу вратаря. И какво? И тук Мората вкара по невероятен начин. По-скоро странен. Но си беше гол. Топката в Иниеста. Иниеста. Отново се срещу вратаря и този път Иниеста успя да вкара. И гол на Иниеста. Резултатът е 6-1. Те са доста слаби. И времето свърши. Благодаря ви, че гледахте този клип. Отдолу под клипа може да се абонирате. Довиждане от мен.